Разговаряме с Георги Спасов. Голямата новина, поне за мен, Благоевград отново има мъжки представителен отбор, което е нещо много важно, нали така? Така е. Това е плотно усилията на един човек в Благоевград, Ники Хаджиев, който поддържаше баскетбола жив в продължение на дълги години, без да има някой, който да застане зад него. Аз оценявам колко беше трудно това нещо. В момента от 2 години работим заедно с него. Проектът върви доста добре. Привлякохме доста деца от Благоевград, които спортуват вече активно. В академията има над 100 деца. От половин година имаме и момичета, така че да, бих могъл да кажа, че в Благоевград отново има баскетбол. Абсолютно вярно. Почвате от най-ниското ниво? Да, мъжки отбор ще стартира от най-ниското ниво. Мисля, че така е редно и това е честният път, който трябва да се извърви. Малко по малко ще градим и целта ни е да изкатерим целия път до най-високото ниво на баскетбола. И докато го изкатерите, юношите ще пораснат, ще станат мъже, отбора ще стане изцяло от местни кадри. Абсолютно. Това ни е основната цел с Ники. В отбора да играят момчета от региона, Благоевград и региона. Не искаме да правим като другите отбори, да внесем чужденци, високо платени за 1-2 години, да правим един балон, който да гръмне. Целта ни е абсолютно децата от Благоевград, които тренират, след това да има къде да се реализират и да продължат, тъй като сега нашите таланти отиват по другите отбори, което не е окей за нас. Обичаш много баскетбол, както казаха мои близки, и си готов винаги да помагаш? Много обичам баскетбола. Аз от дете тренирах. Не стана, за съжаление, баскетболист от мен, но сърцето ми е там и с каквото мога помагам. Това се откровенно казано, баскетбол не е от спортовете, които има голяма възвръщаемост. Нали, казали сме дословно какви са парите като командировъчни, които получават националите по баскетбол. Те са, меко казано, смешни. Защо правиш всичко това? Не само баскетбола. Аз мисля, че възвръщаемост от спорт в България много трудно може да се получи. Но да, в баскетбола е доста по-ниска възвръщаемостта от другите спортове, като футбол, примерно, но правя го изключително от любов към спорт и от това децата на Благоевград да има къде да играят и да продължи една традиция, която винаги е била силна в Благоевград. Мен ме боли, че нямаме мъжки отбор. Реновирането на залата 100 000 лева, както каза една колежка, хвърляне на вятъра, така ли? Това наистина е въпрос на гледна точка. Според мен има едно такова настроение тук в града, че ако нещо няма да вера, парите са хвърляни на вятъра. Хората трябва да разберат, че понякога, когато просто помагаш, не са хвърляни пари на вятъра. Поне според мен парите се отиват в нашите деца, децата на Благоевград. Залата ще се преведе в едно много добро състояние. Ще ви поканя, като е готова да я снимате, така че да има децата къде да играят. Ако питаш мен, така оставяш нещо и зад себе си, както казаше Гриша Ганчев, дори една къщичка за пиленца да направи някой, пак остава нещо зад себе си. Абсолютно съгласен съм. Ако с това нещо помогнем да привлечем още някое дете от тук, да го дигнем от компютъра и да го вкараме в залата, за мен ще е достатъчна награда. Много приятно ми стана вчера, че видях около теб Пепи Дончев, Зоран Митов, Иво Атанасов. Все хора много тясно свързани с баскетбол. Мисля, че Благоевград има още хора, които обичат баскетбол. Бих посочил един Владо Миленков или Димитър Шеляски. Мислил ли си в тази насока да потърсиш подкрепа от цялата баскетболна общественост, не само ти да хвърляш твоите сили и средства? Разбира се, аз съм отворен. С тези хора сме приятели и това е нещо, което ни остана от спорта. Ние и до ден днешен се виждаме, дори играеме заедно от време на време. Отворен съм. Всеки, който иска да помогне, е добре дошъл и ще се радвам, дори ако някой иска да отдели време и средства, за да се включи в тази идея. И така, последно, примерно след 3 години живи и здраве, проекта вече е изкристализирал. Да кажем, че Евробаскет е в баскет елита. Докъде стига твоите амбиции тогава? Вече тази цел ще е изпълнена. Има ли нещо по-високо, което искаш? Ако си говорим с клишета, апетита идва с яденето. Разбира се, аз съм сигурен, че този проект ще успее. И когато стигнем най-високото ниво в баскетбола, се надявам да може да донесем радост и на града вече. Така, честно, аз съм коментирал европейски клубни турнири, специално Благоевград, футбол и хандбал. Ще съм много щастлив, ако доживея и баскетбола. Дай Боже, надявам се това нещо да стане факт.